Здравейте, приятели! Казвам се Иван Мисалев. Аз съм инженер със специалност отоплителна, вентилационна, климатична и хладилна техника. И в това видео искам да разясня защо е необходим допълнителен температурен кръг и как термопомпата LG ThermaV управлява този допълнителен температурен кръг. В много случаи ние имаме подово отопление, комбинирано с вентилаторни конвектори или с радиатори. Тогава температурата, която се подава към вентилаторните конвектори, е по-висока от температурата, която се подава към подовото отопление. За да може да се случи това нещо, за да може да се направи по-ниска температура от подаващата от термопомпата, защото тази, която термопомпата подава, тя е за вентилаторните конвектори, а за подовото отопление се използва ето такъв смесителен вентил. Как работи той? Той подава, в него влиза висока температура на водата, но в него влиза и температура на водата от връщащата страна на подовото отопление. Тук се смесват и подаващата температура вече към подовото отопление е тази смесена температура. Кое прави така, че тази смесена температура да е прецизна? Този датчик. Този датчик е свързан към контролера на термопомпата. Трипътният вентил също е свързан към контролера на термопомпата и циркулационната помпа, която работи за подовото отопление, също е свързана към контролера на термопомпата. По-натам ще обясня по каква логика контролера на термопомпата задава температурата към подовото отопление. Но сега искам да обърна внимание, че много колеги не използват тези функции на термопомпите, да могат подовото отопление да го управляват през контролера на термопомпата. А те поставят една смесителна група, при която температурата към подовото отопление е фиксирана, без значение дали навънка е плюс 15 или минус 15 градуса, към подовото отопление те си подават една постоянна температура, да кажем 38 градуса. Вие ще прецените дали това е правилен вариант, кое е по-доброто, дали да се подава с една такава смесителна група една постоянна температура или контролерът на термопомпата да регулира тази температура. На тази картинка виждаме, че циркулационната помпа, която се подава към вентилаторните конвектори, в случая е радиатор, се управлява също от контролера, но през едно реле. Защо това е направено така? Защото ако тази циркулационна помпа има много силен ток, релето, което е в контролера, може да не издържи и да изгори. Така, отиваме в следващия слайд. Тук виждаме какво е показано на дисплея на самото управление на термопомпата. Показани са двете температурни зони. Ние може да си зададем една температура в едната температурна зона и друга температура в другата температурна зона. Показана е и каква е изходящата температура на водата в съответната температурна зона. Виждаме, че в едната температурна зона е 65 градуса, в другата температурна зона е 40 градуса. По колко начина може да управляваме температурата в тези температурни кръга? Ние може да ги управляваме като зададем една постоянна температура в двата температурни кръга. Може да зададем в единия кръг 45 градуса, към подовото 35 градуса. И така, пак няма значение, минус 15, плюс 15, каквото сме задали, това ще получим. Но, за да може нашата термопомпа да работи максимално енергийно ефективно, е най-добре ние да зададем крива, по която в зависимост от външната температура
ние да получаваме определена температура на водата. Виждаме, че такава крива може да се зададе както за единия кръг, така и за другия кръг, както за отопление, така и за охлаждане. Може би пропуснах да кажа, че нашата смесителна група може да управлява както в режим на отопление, така и в режим на охлаждане. Мисля, че всички знаеме, че в режим на охлаждане, подовото охлаждане вече, а не отопление, трябва да му се подава температура не по-малка от температурата на кондензация, която е около 18 градуса. Ако подадеме по-ниска температура, може и 17, защото ние подаваме в тръбите, а пък важно е температурата на плочките на повърхността да не е под температурата на кондензация. Имаме 1-2 градуса, които може да свалиме още, но ако подадеме температура към подовото охлаждане, така че да предизвикаме кондензация, върху нашата повърхност, върху ламинат, върху плочки, ще започне процеса на оросяване. Заради това, по време на режима на охлаждане, в този кръг подаваме по-висока температура, а в вентилаторните конвектори подаваме по-ниска температура. Така че LG мисли и за отоплението, и за охлаждането. Така, показахме, че може и по константна, и по графика. Защо тогава да слагаме вътрешен температурен датчик? Не е ли достатъчно по външна температура, когато задаваме температура на топлоносителя и това да ни е достатъчно, за да си регулираме температурата? Да си представим, че в тази зона е зоната, където ни е фурната. И ние включваме да си печеме нашите картофи, нашите пържоли. Изведнъж в тази зона се появява един топлоизточник 2-3 кВт. Помещението се затопля сравнително бързо. Ако го няма този датчик, който да отчете и да изключи циркулацията към това помещение, ние ще сме в преразход. По същият начин, ако влезат повече хора, те отделят топлина. Ако изгрее слънцето, може навънка да е минус 15 градуса, но когато ние имаме една хубава южна фасада и оттам влизат 2 кВт, не мога да преценя колко, но могат да влизат много топлина. Много хора казват, достатъчно е да изгрее слънцето и не ми трябва отопление. Тогава този датчик изключва подаването на енергия. За мен да има такъв датчик е само плюс. Да, естествено, ако имаме други термостати, той не е нужен, но той може да подава температура, която да се вижда на контролера на термопомпата. Има няколко варианта. Самия контролер има вграден датчик и той, ако се изнесе, в едната зона той си измерва температурата. Може да сложим още един датчик в другата зона, а може да сложим допълнителен контролер в двете зони. LG са много гъвкави в най-различни решения и те оставят инсталатора и потребителя така да настрои системата си, че за неговата къща, за неговия дом да се получи оптималното решение. Това е, приятели. Надявам се, че съм изчерпал въпроса с управлението на трипътния вентил. Надявам се да ви е било интересно. Ако имате въпроси към мене, моля, обърнете се на посочените телефони. Приятен ден!